Защо въглехидратите ви карат да напълнявате? Яденето на твърде много въглехидрати може да ви накара да натрупате тегло чрез нарушаване на нивата на глюкоза и инсулин и насърчаване на съхранението на мазнини. Някои въглехидрати могат да извадят чревните бактерии от баланс, който е друг фактор за допринасяне и увеличаване на теглото. Физическата активност и контролът на порциите са отлични стратегии за управление на теглото, но те са само част от това. Може да следвате два различни хранителни плана с едни и същи дневни калории, като единият може да доведе до загуба на тегло, докато с другият не сваляте нищо или дори наддавате на тегло. Количеството въглехидрати в храната са ключът към отслабването и поддържане на теглото, защото за съжаление неправилните видове и твърде многото въглехидрати ви карат да наддавате на тегло, особено ако те са с ниско съдържание на фибри и са с висок гликемичен индекс. Гликемичното натоварване описва начина, по който нивата на кръвната захар се влияят от въглехидратите, които ядете. Без много мазнини или фибри, които да забавят усвояването им, въглехидратите биха довели до скокове и сривове в кръвната ви захар, което също може да ви накара да се почувствате гладни и е по-вероятно да приядете. Ще направя няколко видеа за въглехидратите, защото имам още какво да ви кажа за тях. И ако мислите видеото за полезно, харесайте го и ме последвайте за още.